Кратко видео. Влизаш си в Canva, в случая съм влязла през лаптопа и ти излиза началния екран. Направила си регистрацията, влязла си там от линка, където ти казах и ти се отваря този прозорец. Ето тук може да си избереш направо презентация или пък тук на съдържание на търсачката да си напишеш какво точно искаш да правиш, нали, какъв шаблон ти трябва, или да ги разгледаш тук по-отделно в категориите за вас. Ето на мен какво ми дава. Документи, бели дъски, презентации в случая ти трябват на тебе. Слагаме презентация. Харесваме си някоя за дискусии, презентация, друг размер, презентация за игри, презентация по разлята такава. Тук има и съвети, има най-различни шаблони, които ти излизат отдолу. Може да ги прегледаш всичките дискусии за идеи, презентации за игри. Да кажем, че сме си избрали дай да видим нещо свързано с деца, няма ли бе. Добре, вземаме първата презентация, която ни харесала. Може и да си създадеш напълно нова сама, без да има шаблон. Тук ти излизат отстрани всички шаблони, които са по тази презентация, цветовете. Може да ги смениш, разбира се, с други. Ти можеш да си ги сменяш, тук да си добавяш най-различни неща. Като от тук откачвания си качваш от компютъра снимки твои, които искаш примерно да сложиш. Ако си през телефона, пък можеш от телефона директно. И просто или с докосване така, цъкване веднъж, ще виж как излиза. Случайно не трябва тъй. Ако искаме на целия екран да излезе, просто я дръпваме. И виждаш ли? Като я сложа тук и тя става като бекграунд. И тук вече си пишеш, слагаш си надписите и следваща страница. Добавяш страница. И продължаваш. Така си редактираш цялата, която на теб ти харесва и каквато трябва да бъде. Сега ще изляза от тук и ще видиш как ще ми се е запаметило изцяло. Отивам в начало и виж тук къде ми излиза последно работени. Скорошни дизайни. Ето я. Тя сама се запаметява. Няма нужда да я запаметяваш. Аз в случая сега ще я изтрия, че много неща имам тук заправени. И ето това са последно направените неща, които си работил, докъдето си стигнал. Те си остават там. Най-различните функции са тук отстрани. Аз пък не ти ги показах. Чакай да видя някаква презентация. Тук имах. Те пък са публикации тук. Ето една презентация тук съм направила. Ти показах всичките функции, елементите. Тук можеш да сменяш графики, да си търсиш бекграунда, как да ти изглежда, да си сложиш гифчета, снимки, най-различни да си допълниш към презентацията. Текст, от тук си избираш шрифта и как да бъде, колко голям. Марка, ако имаш точно определени цветове, които да създадеш. Аз съм в безплатния вариант в момента, така че нямам такива. Рисуване, ако искаш да рисуваш директно. Тук на проекти от твои стари дизайни, ако искаш нещо да сложиш. На приложения има най-различни приложения, които можеш да допълваш с безплатни снимки, с текст, музика, фон, всичко. Даже виж, има и за изкуствения интелект разни неща. Фона да сменяш
и най-различни други опции. Нищо, ако те затруднява, нали, пиши ми, аз ще ти обясня кое за какво е, как се слага. Тук много е лесно да си сложиш слайдче. Ето тук добави. И то се добавя с фона, който е била предната. Пък ти вече фона може да го смениш от тук. Ето на предни страници ми показва какви са били фоновете. Да си избереш ти цвят, например. Можеш да си добавиш текст, снимка, всичко, което ти е необходимо. И после, когато вече ти е готова презентацията, ето тук на презентации, може да си я отвориш и ще дава ти опции. Презентация на цял екран, идеи за презентации, презентация и записване. Автоматично възпроизвеждане, т.е. само да се сменя. Аз натискам сега на цял екран, за да мога да си го сменям аз. И тук с стрелкичките си ги сменяш съответно картинките. А ако искаш пък да запишеш видео на самата презентация, отиваш пак тук на презентации и презентация и записване. И тук отдолу ще излезеш ти като говорещ и тя пак ще ти се даде. Тук имам някакво плащане, нещо ми е платено от цялата презентация, но после ще го правя. И сега тук почват настройките за камерата, за видеото, бележки, ако имаш към самата презентация. И те ти излизат все едно си в Zoom и си правиш в Zoom. Иначе може да си я изтеглиш от тук на споделяне. Ето, изтегляне. И си я теглиш в формата, в който искаш. Тя се остава на устройството и може да си я отвориш примерно в Zoom или изобщо на компютъра и просто така да си я цъкаш. Можеш директно без да я теглиш от Canva да си я презентираш. И това е. Нали, ако има нещо вече, питай за отделни части, за отделни елементи и ще я направим. До вечера, ако искаш да се разберем за един час, не ме бърка, нали, детето да плаче, да е покрай тебе, те и моите са покрай мене и ще я донаправим. Или събота и неделя, нали, не знам кога ти е точно крайния срок, да я прегледаме и да я дообработим. Айде успех, ако има нещо, пиши.